Здравейте хора, днес ще разкъсваме, познайте, Heyday! Добре, щом разкъсваме Heyday, малко поиграм, много малко, купих малко неща и всеки такива работи, да. Така, интернетът ми е включен, алармата си ми е включена, добре. Да. Wait moment. No, sorry. Тя са ми готови тия келеш тук. Добре, кравите ми са готови. Че е тя? Добре. Ще съберем от тея малко. И вече сме 7 лево. Ай, че си. Тонти. Така. Нека да слагаме. Две да са. Окей, взимам ги. Добре бе, келеш, остави ме бе. Какво? Добре бе, келеш такъв. Фи, не ме оставя. Аз имам. Това е 300. Нямам пари. Дай да видим кой има вестника. Нещо Кой ще яде 70 стинки за 10 царевица, бе, тъп. Няма хубави оферти, да ви кажа. Малко да насадим. И на тя две места ще сложим. Добре. Да, бе, знам. То също го е взел. Арно. Мога би взема шума. Четия. Малко. Да снямам тук. Да го прата после на Gamer 5000. О, да. Това ме навежда, че ще го има в описанието. Да. Така че да го снимам и да му го изпрата. Да види докъде съм стигнал. Арно, готово. Добре. Продължаваме.
Хора, какво да ви кажа? Това беше всичко от този клип. Надявам се да ви хареса, защото мисля, че става дълъг вече. 5 минути и 7 секунди. А сега няма вече какво да правим повече. И нека да продължаваме напред. Но първо ще очаквате в бъдеще други гейминг клипове. До скоро!